Тази година ще бъде изключително важна и решаваща за всеки един, който гледа това. Вследствие на пандемията и войната в Украйна, щетите, които икономиката ще понесе, ще бъдат огромни и не просто много хора ще изгубят парите си, но най-вероятно и своята работа. Вече някои от най-големите фирми в света, като Amazon, Microsoft и Google, започнаха да уволняват немалка част от своите работници. В същото време историята показва, че в периоди на икономическа криза и рецесия има малка група от хора, които успяват да направят нещо стратегическо, което да ги направи богати и успешни, докато всичко друго се срива. Здравейте хора, аз съм Радостин Кузманов и в днешното видео ще ви споделя начинът, по който може да забогатеете през тази година. Това, което ще споделя с вас, е нещо, което по-малко от 1% от хората ще направят, и ако не изгледате видеото до край и не разберете какво искам да споделя с вас, е много възможно вие да бъдете от другите 99%. Какво е нещо, което трябва да стартираш тази година, за да направиш много пари? YouTube, дропшипинг, TikTok, криптовалути, акции. Готови ли сте? Тайната е... Уау! Адаптиране, бързи действия и фокус. Знам, че много от вас най-вероятно очаквахте да ви кажа нещо конкретно. Някоя схемичка, в която да си вкарате последните спестявания и да чакате бързи печалби, или пък да ви споделя някоя стратегия за пасивен доход, за да изкарвате пари, докато лежите и пърдите на дивана и не правите нищо. Но за ваше разочарование или пък не, в това видео няма да ви споделя абсолютно нищо конкретно, което да направите, за да изкарате бързи пари. В последните няколко години интернет пространството буквално се наводни със съдържание, което учи хората как да правят пари. Един казва, направи така, другия казва, не го слушай този, направи както аз правя, защото това е най-добрият метод за изкарване на пари. И въпреки че има толкова много разнообразна информация в интернет, много от която най-вероятно е полезна, по мое впечатление, нито по-голямата част от хората са станали по-богати, нито по-успешни и най-важното, не са по-щастливи, а точно обратното, по-объркани са от всякога, защото не знаят какво трябва и какво искат да правят. Както споделих в началото на видеото, тепърва навлизаме в дълбока икономическа криза и ако не направите нещата, които ще споделя с вас днес, то положението ви няма да стане по-добре, а напротив ще стане по-зле. Последните 3 години, откакто стартира пандемията, ни доказаха, че ако човек не иска и не е готов да се адаптира, то просто излиза от играта лека по лека. И казвам ви, тази година и годините, които предстоят, няма да е лека по лека, ще се изискват много бързи промени и адаптиране. Особено имайки предвид въвеждането на изкуствен интелект в много области на нашия живот. Адаптацията винаги е била и ще бъде най-ключовият фактор за подобряването на живота на всеки един човек, защото нещата, които се случват в света около нас и начинът, по който ние откликваме или пък не откликваме, се отразява положително или съответно негативно на нас и на хората около нас. Ако вчера навън е било топло и слънчево и е можело да бъдеш с къси гащи и тениска и да ти е супер, но днес виждаш, че е точно обратното, вали и е студено, то какво ще направиш? Предполага се, че ще бъдеш разумен и ще се адаптираш според условията. Ще се облечеш по-топло, ще си вземеш четър и така ще се подсигуриш, че условията няма да ти навредят. По същият начин, за да може тази година да продължиш да правиш пари, да подсигуриш сигурност за семейството си и евентуално да откриеш нови възможности, които да те направят още по-богат, по-успешен, то ще трябва да се адаптираш към новите условия. Ще трябва да си готов за радикални промени в начина, по който мислиш, планираш и действаш. Ще трябва да си отворен да приемеш, че това, което е работило преди, най-вероятно няма да работи и сега. За всеки един човек това ще означава нещо различно, но първата стъпка към това да се адаптираш е да приемеш, че това ще се наложи. Например, за някой от вас това ще означава, че трябва да започнете да правите дигитално съдържание според новите стандарти, а с други от вас ще означава, че просто трябва да премахнете всички излишни разходи и да спрете да живеете за мнението на другите. Разбира се, всичко това звучи хубаво и много лесно на думи, но трябват моментални действия. Ако не направиш действия веднага към нещата, които имаш като идея, то дори идеята ти е най-страхотната на света, това не те ползва. Тази година ще трябва да спреш да отлагаш, да спреш да си търсиш глупави оправдания и да започнеш да действаш моментално. Света се променя вече толкова бързо, че тази твоя страхотна идея може да е била страхотна, ама за миналия месец, когато е трябвало да я осъществиш. Ако до преди няколко месеца снимките в социалните мрежи бяха нещо актуално, то вече не са. Видеосъдържанието превзема всяка една платформа. И какво означава това? Това означава, че ако си имал страхотната идея за проект, обвързан с снимки и картинки, които да публикуваш в социалните мрежи, ето най-вероятно вече няма смисъл да осъществяваш тази идея. Сори, знам, че звучи кофти, нека да не ми се е случвало. Много често съм имал хубави идеи,
и просто съм се бавил с тях поради някаква причина, не съм ги осъществявал на подходящо време и в момента, в който реша да ги действам, всъщност осъзнавам, че просто няма смисъл да ги действам, защото вече това нещо не е актуално и просто бих изгубил парите си, времето и труда на вятъра. Когато тази година ти дойде невероятна идея за това как да адаптираш дадено нещо или начинът, по който правиш нещата, за да си по-успешен, да изкарваш повече пари, моля те, не се бави, действай веднага. Дори и да не е най-перфектното нещо, просто го направи, започни и оттам надграждай, защото е много по-добре да стартираш посредствено, отколкото да бъдеш посредствен цял живот поради факта, че си отлагал. Фокуса е следващото нещо, което ще се изисква от теб, за да забогатееш през тази година. Най-голямата война, която се води в момента в световен мащаб, е войната за фокуса и вниманието на хората. От всякъде ни заливат с информация, новини, TikTok клипчета, проблеми, драми и какво ли още не. За да можеш да се адаптираш и да действаш по някакъв актуален и подходящ начин, трябва да си наясно с това какво се случва в света, но трябва да си също толкова внимателен къде отива твоят фокус през по-голямата част от времето. Ако постоянно сменяш това, което правиш и започваш нови начинания всяка седмица, защото си видял в TikTok, че това хикс нещо ще ти направи най-много пари в момента, то нека да ти кажа нещо. На първо място това не е адаптация и на второ място никога няма да постигнеш успех в която и да е област на живота ти, ако позволяваш на всичко и всеки да отнемат фокуса ти. За да си успешен в дадена област и това нещо да ти изкарва пари, трябва да посветиш на 100% фокуса си, вниманието си и времето си на това конкретно нещо за достатъчно дълго време. Защото в противен случай най-вероятно няма да излезе нищо от това, само ще си изгубиш най-важното и най-ценното в този живот, а именно времето. За себе си съм открил, че начинанията, които са ми изкарали най-много пари, са нещата, които ми доставят удоволствие и нещата, в които съм вложил най-много от моето време, моите пари и моите усилия с цел да стана максимално добър в правенето на тези неща, като например създаването на съдържание в социалните мрежи. Така че според мен е важно човек да харесва даденото нещо, в което ще си влага фокуса, но пък как да разбереш дали дадено нещо ти харесва, ако постоянно сменяш нещата, които правиш? Разбира се, няма как. Не познавам човек, който да се отдал на дадено нещо за достатъчно дълго време, изграждайки себе си като професионалист в тази област и това нещо да не му се отплатило, но познавам много хора, които постоянно сменят своите фокус, идеи и желания и не стигат до никъде. Поне не в дългосрочен план, вярвам, че това е нещо, към което всеки един от нас трябва да се стреми. Дългосрочен успех, който носи не просто пари, но също така удовлетворение и щастие в живота. Ако искате повече видеа като това, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и оставете коментар какво е вашето мнение по темата. Ако искате да ме подкрепите в това, което правя, може да си поръчате от моята марка за спортно облекло Genesis или пък да си поръчате от Jim Beam с промокод KUZMANOVI5. Благодаря ви за гледането и ще се видим в някое друго видео. Peace!